Грата, ние продължаваме с приятните разговори, посветени на днешния празник. Всеки носи сърцето си 24 май. По какъв начин го помнят моите следващи гости, актьорът Ириней Константинов и музикантът Кирил Маричко, ще ми кажат те самите добро утро и честит празник. Добро утро, честит празник. На емблематично място сме. Предполагам и вас живота по някакъв начин ви е отвеждал тук до Националната библиотека. Много пъти, почти на всеки празник. Имате ли спомен? Може би детски. От тук не, но малко по-надолу. Това си говорихме с Кирил, тъй като Свободна махла, едно и също училище. Спомените на този ден бяха, че вече идваше лятото, усещахме ваканцията, слагахме късти панталони и всички около мен, поглеждайки това, съм го запомнил, бяха красиви. Удохотворени, красиви и щастливи. Никой не ги караше на сила. Те събираха просто в двора на Антим Първи на училището и оттам тръгвахме. И това е един от най-хубавите спомени. По различен начин, господин Маричков, се празнуваше 24 май преди 89. Различно беше първо да кажа, че моят спомен е, че ето, като тези деца отзад, бях в оркестъра на училището. Свирихме Първи народе възродени и тогава имаше манифестация. Не беше тук пред библиотеката, а беше на площада, който се наричаше тогава 9 септември. Така че, но това беше единствената манифестация, на която отивах с удоволствие. На другите гледах да не хода. Както и господин Константинов каза, няма задължение там, всичко от душа. Да. Не, това е въобще най-хубавия български празник, според мене. И наистина с удоволствие, даже такива странни неща са се случвали, че после като вече не ходих по... като завърших, ходих от време на време, точно в този ден, да гледам учениците как минават така. Като казвате странни неща, може би е странен фактът, че забраната да пеете на английски език всъщност пък ви е направил толкова добри музиканти и спяли някои от най-хубавите песни на български език. Вие приемате ли го така? Ами всъщност ние така си бяхме решили да си пеем нашите си песни на български език. Никога не сме искали да пеем нашите български песни на английски. Пеехме на английски песни на Beatles, на Rolling Stones. Общо взето големи неприятности си имахме за това, ама сега на празника няма смисъл да говорим за това. Помним баловете тук. От тук от среща бяха прословутите балове в Художествената академия. Господин Константинов, вие имахте ли вземане, даване с извънкласните мероприятия? Бяхте ли част, примерно, от хор или от... Имаше ли такава дейност? Да, също бях в оркестъра на училището, свирих на цигулка и нямам спомен на този ден, имахме ли концерт, но имам друг спомен, че изнасяхме концерти в залата на бившата Българосъветска дружба. И така през цялото време един хлад ни огръщаше, въпреки празника, въпреки настроението, и това ми е спомнено. Концертите бяха нещо прекрасно, точно като тия деца с белите ризи. Връзки имахме тогава, пионерски слагахме и беше прекрасно. Мен се ме тегли към един период такъв, който да кажем е преломен, важен, ключов, около края на 80-те, началото на 90-те. Господин Маричков, може би ще си спомните, че сте участвали тогава, преди свикването на Великото народно събрание, в което и вие имате активна роля, в един дебат на тема може ли 24 май да обедини нацията? Ама не, съвсем, даже подробно ще ви кажа какво точно се случи. А първо да кажа, че аз пък свирих на кларинет. Малко хора знаят, че съм свирил на кларинет в този оркестър. Можете ли до ден днешен да свирите? На китара знаят. Не, има един такъв момент, не съм свирил колко. Повече от 40 години не съм свирил, така че вероятно... Мога да изсвира сигурно гамата, знам как така, но няма да звучи хубаво. Така, към потенциал на 24 май и дебата, трябва ли да бъде той национален празник? Вижте сега, когато бях в Великото народно събрание, и трябваше да се гласува Конституцията. Имаше и такъв момент, че трябва да се гласува, кое да бъде химна на... Националния празник, не химна. Националния празник на България. И имаше 4 предложения, между другото. Това беше 3 март, 6 септември, Съединението, Независимостта и 24 май. 24 май беше предложение на Комисията по култура в парламента, в която аз участвах. И бяха гласувани 4-те предложения и за мен беше приятно да видя, че културните дейци
почти от всички парламентарни групи, включително и от БСП, гласуваха за 24 май. Например, ще спомена веднага две имена, Валери Петров и Йордан Радичков, които бяха. Нали? И, обаче спечели 3 март. Така че още тогава се повдигна този въпрос. Аз лично гласувах, разбира се, за 24 май. И до сега си смятам, че това е най-българския празник и ние щяхме да бъдем в това отношение уникална държава, защото почти не знам да има друга такава. Почти на всички държави националния празник е свързан с някакви битки и кръвопролития. У нас щеше да бъде свързан с култура. Господин Константинов, вие бихте ли се присъединили, ако сега се поднови този дебат? Да, с най-голямо удоволствие, защото това е един много обединяващ празник. Един празник, който има смисъл. Един празник, както той каза, всички биха гласували за него. Един празник, който носи дух, надежда. Един празник, който не помня за езика, за словата. Един празник, в който трябва да си напомним, че изговаряйки думите, искаме да ги чуват от среща. Тоест би гласувал с удоволствие. Вашата територия на духа е театърът. Имат ли различно значение, различна тежест думите, изречени на театрална сцена? Имат, разбира се. По някакъв начин, стъпвайки вече на половин метър над зрителите, всичко казано от сцената придобива един друг смисъл. Вече по принцип ние сме се издигнали по някакъв начин. Въпросът е да има вкус в думите, които казваме. Въпросът е да има смисъл и да предизвикват някакво вълнение у хората долу. Това е висшето удоволствие на нашата работа. Имат огромна тежест. Въпросът ми е и към двама ви. Ставате ли по-педантични с годините към думите, които използвате дори в ежедневието си? Ами, аз се хванах, че ставам, защото сега много се мотая с една книга, която трябваше да съм завършил преди една година, но все още я пиша. Коя? А, вие пишете, не? Да. Нещо като автобиография, ама и други работи. И записвам си някакви неща. Даже една момичена журналистка ми помага в това отношение. И после всичко преработваме. Викам, ама не, това така ли съм го казал? Не. Същност не трябва и така, че станал съм явно доста по-педантичен. Господин Константинов, а вие? Аз също, особено в последната работа в театъра, в която участвах, Пер Гюнт на Ибсен, един безкрайно сложен текст. Един текст... Имате номинация за Скер, точно за тази постановка. Да, благодаря. Пожелавам си успех, за което благодаря и на колегите и поздравявам всички с днешния празник. И вътре, и понеже е преведено в стих, разбираш какво значи всяка една дума, какъв обем стои зад нея. Така че, вероятно и аз ставам по-педантичен, особено когато тези думи са произнесени пред други хора, пред публиката. Може би ще ви изненадам. Слушах ви как рецитирате в радиоефира стихотворение на Стоян Михайловски. Можете ли маничко фрагментче от него да ни рецитирате? Имате ли любимо негово произведение? Не си спомням стихотворение, но си спомням по-скоро негови фейлитони, негови така сатирични откъси, които баща ми, когато бях малък, просто задължително ме караше да ги уча наизуст. И най-неприятната история е да ги кажа, ако се съберат хора в къщи. При тях това беше за мен най-тежкият момент, но не само Стоян Михайловски, аз обикновено в едни такива моменти много обичам да рецитирам Далчев. Това е нещото, което ме приобщава към... Кажете, Далчев, защо той ви е на сърце? Нещо да... Примерно, той, стихотворение, с което се обръща към родината. Не съм те никога избирал на земята. Родих се просто в теб на юнски ден в зноя. Аз се обичам не защото си богата, а само за това, че си родина моя. И българин съм не заради твоята слава и твоите подвизи и твоята бранна сила, а заради той, че съм безсилен да забравя за ослепените бойци на Самуила. Да търси който ще в теб с полука бърза и почести, и власт, със страст една и съща. Страданието мен по-силно с теб ме свързва и нашата любов една съдба превръща. Прекрасно. Гениално си подворение. Господин Маричков, а вие имате ли любимци? Има ли нещо, което така често мислено си преповтаряте на глас? Може и да не от поезията, от балетристиката въобще. Имам, разбира се.
Аз, ако не беше толкова рано сутрин да съм се разпял, щях да ви изпея Върви народе възродени. А как се превръща, тъй като говорихме няколко пъти за четенето като задължение, как се превръща четенето, любовта към книгите, към словото от задължение в удоволствие? При вас как е станал този процес, ако можем да бъдем полезни и на онези, които сега те първа подрастват и на родителите, които искат да възпитават следващите поколения? По задължение да се четат книги е неприятно. То все едно да трябва да издържиш изпит, да кажем, по математика и да четеш някакви, да, и да учиш някакви неща, такива трябва да се чете за удоволствие, разбира се. Това, да знам, аз си спомням, че научих буквите малко дори преди да тръгна на училище, по свое желание. И почнах сам да си чета някакви съвсем детски книжки, някъде на 6 годишни, около една година преди училище. И това си беше, защото на мен ми харесваше да го направя. Само че тогава нямаше мобилни телефони. Може би заради това. Пречат ли те, господин Константинов? Пречат ли съвременните технологии? Понякога пречат, защото веднага се обръщаш към технологията и откриваш нещо, отколкото да го откриеш книгата, която и да е информация. Разбира се, в онези години, в които ние сме родени, беше събитие, едва ли не похвала за родителите, ако можеш да си научил буквите преди да тръгнеш на училище. Разбира се, в началото баща ми ме насочваше какво да чета и така нататък. Не винаги съм взимал с удоволствие книгата, но в последствие разбрах колко ценни неща съм пропуснал. Възстанови ги в последствие, натрупвай ги, а сега правя друго нещо. Така препрочитам вече четени книги и откривам други светове, откривам съвсем други смисли, съвсем други неща и ми е безкрайно приятно. На мен ми беше много приятно пък, че бяхте мои гости в този наистина специален ден за всички българи. 24 май е честит празник отново на всички, които сега се присъединяват към нас. Специалното ни празнично предаване продължава, не сменяйте канала.